Здравейте! Котката се ми играе. Ей, тук под шкафа е. Вижте. Ей, Назва. Чакайте сега. Вижте. Извинете. Вижте. Ето я, маца. Ето я. Къде са там? Спръкли папа и са. Здравейте, ето я котката. Ето я лапчката. Мама, ела да видиш. Ма не е пък и вътре. Чачи е вътре топката. Край. Ти саме буташ се. Край. Топката че... Виждаме. Нарехва. Взех тя. Ето и двете лапички. Добре, на почкафа само лапички са. Да, това прави. Добре, кой? Това е така да разлител тук. Знае, че малко кажем. Взим да спим тримата. Тихо, но... Ето вижте. Ще да се сипя хора. Едва ли. Това не иска да спи. Вижте манинката котка. Вижте гаси гайка. Гайка посред нощ. Те са най-игриви котките посред нощ. Тихо на лапичката хора. Папа. Разгледа, че го сложим напред и го послужим. Колкото този начин. Те там. Ето я. Виждате и чалцо. Ето и говичката. Ето виждате я. Папката ще дойде. Сега играе в футбол. Здравейте! Аз съм Искам хвани ръката. Господин Котарак. Отка. Хора така взете животите. Ох. Арима, не си. Хванах и кръчето. Ти так си котка, ти тяни. Двете ръце. Ще изваря там. Съвтам да я изваря. Или поне да я откъсна ръката. Шегува се, не? Иха, мойни. Още ми лапичката. От време на време. Ай, вижте, бе! Хитрата котка! Добре. Къде го вкара? Пред нас е. Ето. Иня. Добре, супер клипа. Чао, хора. До следващия и аз съм Котарака. Чао!